Как хората се връзват, че илюстрациите в книгата ми всъщност са рисувани от мен, след като съм ги създала с изкуствен интелект и всеки друг може да го направи. Това са два от доста коментари, които получих днес от нечий фалшив профил, когато обявих книгата си в няколко фейсбук групи, което със сигурност беше огромна изненада за мен, при положение, че съм документирала целият си процес и съм го споделила с вас. Разбира се, нямаше как да не се защитя в коментарите, да не покажа тези клипчета как я рисувам, да не обясня, че има достатъчно информация в профила ми, достатъчно видеа и достатъчно споделена информация, така че да се види, че тези неща със сигурност са мои. Най-малкото много от вас имате ръчно рисувани мои книгоразделители в къщи, които най-вероятно можете да потвърдите, че не са AI, но са в абсолютно същия стил. Шегата на страна, напълно разбирам, че изключително много хора злоупотребяват с AI и го представят като свое собствено изкуство. И точно заради това аз съм избрала да споделя абсолютно целият си процес от създаването на тази книга, който, повярвайте ми, щеше да е доста по-лесен, ако AI беше включен в това уравнение. Но пък аз съм тук, за да споделям изкуството си, за да показвам това, което обичам да правя, за да сбъдна тази дългогодишна моя мечта да имам книга за оцветяване. И се надявам и сегашните и бъдещи мои клиенти да видят колко любов влагам в това, което правя и да знаят, че то е изцяло направено от мен.